И това здрасти от класа. Здрасти, Руфи, тук. Коста. Божичко, какво прави тук? Абонирайте се за него. Не го оставила? И сега този клип. И за осел. Открий го. Дай Боже да открие. Чакай се разминка. И сега ще снимаме лов за хакери. Идем един-два хакера. Ей, Толя! Не. Абе, там Как те събирате... хвърлиха диаманти, ама не ги фанах. Къде си? На лар пипела. Не съм гладна. Не бе, ела на спална. Не може. Нали, чакай. Що станеш бе? Ей, тоя долна фристайл футъл. Хакер ли е, бе? Кой бе? Фристайл футъл. Виждал ли си го да е как? Ще приготвя халва. А? Ще направя. Не знам. Добре, миличка. Ела. Ча, аз ще го видя. Френзи стайл ли бе? Да. Хаки. Колко Ела Това, на това между другото е момиче, ама е с мъжки скин. хакер. Майнкрафт. Ела на лар пипи, ще ги снимаме. Добре. Ма съм с видях четвърка тази Fire 2. Ох. Уй, яди легендарка. Бягай, бягай. Мамо, мила. Махай се бе, ще уби. Охо, видяхте го как флайна? Махай се оттам бе. ще обичавам. Пак го видях. И да, долна фристайл футъл е хак. Трайв ми, дано да гледаш този клип и да го баннеш, надявам се. Нямам клип. Видяхте го как флайна? Нямам клип. И сега ще направя един даймер. Опа, да. Я ела на спам. Уй! Тя, че ви много дълга ще си направи, без да искам. Абе, аз ще дам седе. Тъпа се. Не, чакай, не трябва. О, добре, дай ми. Тъпа, Матеус, бе. И сега ще приема. Видяхте го. Долна фристайл футъла. Някой Меч искаш ли? да. Някой Чакай. ми пише по скайп, извинете, братовчетка ми. Внимавай да не го изгубиш. Къде е меча? Охо, много силен бе! Enchant item. Много хубав сон. Ай, аз съм махам. Вар. Ще имам още един-два. Много хора ли има на лапизди? Да, видяхме. Как е? Имаш ли някакви стренги двойки? Може ли една? В момента в мен имам Стрендж двойка, спитка и Ела невидимка. на Ларк Трейд. Чакай, да я взема от холма. Аз съм на крак. Ма не де излизай още на... Хиро, дървари, си Не де още да слизаш на пипито. Няма, аз съм на Ларк Трейд. Ето, давай, ето. Аз съм. Пръле. Мъса? Напа. Да, дължи ти от това. Това? Ето, тук си пакра. Лак. И помидори. И да, намерихме един хакер, друго. Браво. Видяхте, че Матеус е хак. Да, ама той е... Как цъка с Тая. мишката.
Чак. мисля, това е резистански. Не. Да. Аре, да му скочи ли на оня? Има ли легендарка? Тоест да ме брадва. И май му е фая. Оле! Чакай, елай, че да елай. О, и аз мога така. Искаш ли да ти покажа? Чупиш е това отгоре и влизаш. Чакай малко, я ще си взема една. То се е подготвил. Лего кафе умен. Уа, пипи. Гледаш ли ме? Да. Идем. Ай, той тук няма никой. Мустанг в преди А, рестарта той дойде. май беше хак Мустанг. Сещам се. И той сега е хак. Мустанг. Ако имаш легендарка, му скочи на плюс. Имам две, ама не са в мен. Така че не знам. Аз съм Чантър. Ого, той има легендарки. Фризи стайл ли бе? Фризи Това е стайл. Фризи стайл. Бягай. Той има легендарки. Значи, War. Да. Няма. И пирам това, първо има това супер аз. Това ти ли си невидимия? Не. О, Оле, видяхме го, че е хакер, не може да би скил аурата. е. Значи, кур... 100% май съм го оставил на малко. Курдоги. Май не са. Качам. Не, Давай. не още. О, аз ще го стрелям с лъка, Давай. Ама къде? Айде, Да му скочим ли? много е насам. Не, ще ни убие. Ми да. Виж ги, тия тука са... Ей, тоя Мустанг. Мустанг. Мам. Скочи фристайл. Има легендарки и стринчка. Бягай, Това фристайл, ако го нямаш, изчак да му скоча на оня. всички викат, че съм хакер. Да. Айде. Да скачаме ли? Ами да я знам. Идея още, защото тя Фризи Стайл и той е другия май са тим. Сега ще идем Мустанг. Ела да се снимаме. Ай. Напред една снимка ти, защото аз снимам. Не ми се прави. После ще направя. Така. Искам да ви кажа, че вече често няма да снимам. Сега да ни правим, че той е тук, ще ни пречи. Ето как се осипавата. И да, защото повече учим. Ето, след доста. Ай, Мустанг, ман, изади Legend да прескочи. Да. И стречка, изпи. Аз тям да си вземам легендарката. Отивай! Давай, Матиос Плейс, давай. Колко лева ми взе? Какво тя взела, бе? Чел, 50 лева. Аз без да искам го цъкнах. Взе ли си легендарка? Да, Добре. ето я. Яш. Купи стринчка. Аз пия стринчка. Где има? Ой, аз бягаме. Представя в фатала.
Охо, видяхте го какъв хакер е, драги. Някой за теб? Браво. Видя. Той има много легендарки, бе. Бай. Абе, би го. Писал по това ще го. О, взех му 3 легендарки. Браво, дай да го убим и то. Чай, аз бягам. Бягай. Аз ще остана. Да се бия. Какво си фърли меча, ма или му се чупи? Да, ще го убия, ще го убия, ще го убия. Взех ви плюс меч. Уау! Едно, мале, ще му уби с ръка. О, мага! Взех ви плюс меч. Мале, ще му уби. Ела ми хелпни, бе, виж го какъв е хакер. Чакай малко, бе. Не мога аз. Бягай, аз бягам. Бягай. Бързо идвай към това. Бързо идвай към тука. Имаш ли брадва? Нямам. Бързо! Бързо! Оу, не. Парма. Чакай да оставам друга. Взех 3 легендарки. Браво, не ми трябва да стане да. О, е. Аз ще стана ще ме съдни. О, браве. Така ли, бе? Да, бе. И знаеш ли? Аз взех ви плюс това меч от Фризи Стайл. Не започвам. Как хакерите, само да видя на Warp и да ви ги покажа отново. Не искам айтем. Виж какво му написах? Чакай. Я го напиши пак. Аз вече имам и VIP меч също. Да, не знам къде си. О, Кодман! Не хакер съм да. Все пак бях с фар 2 шарпнеш 4. О, браво е. Чай пак ще взема една легендарка. Ахе? Сега тук да се оправя малко нещата. Аз чакам да килна ония и ония другия. Ама ти се измъкна. Защото ония ще... Един друг му се чупиха вътре, ще да ги убия, ама ако не беше ония Ти за какво нямаш брадва, бе? Имам, ама ми е в Ендър често. Ами за какво не я изкара? Аз бях се изкарал. Виждаме, че това не е хак, убих един. Кой уби, бе? Охо, чакай се! Чай са. Гледате го, отзад има би. Курдогър. Значи имам невидим къс, сила и спитка ми трябва. Спитка. Айде. Аз нямам. Те не знае. Какво ясно, че после ще казвам. Така. Значи... Дала. Да, Аз тям лар PvP. първи път ми казва. Умря ли, бе? О май гад. Това е капан. Ако има някакъв джемп, искам да го знам. Варп. Няма варп. Няма ли, бе? Искам да скачам за фън. Има лар паркур. А има ли варп? О, дойдоха нови хора. Айде. Оле, Гуфа. Оле, Кодман. Оле, кодно, ще го